На излазанал торе мако, на тоше му втекнало да види колко е чик един преуданец. И го питал, ти знаеш ли кой е Христофор Колумб? Покръце, ми я не познавам всички банскали. Тоше му се струкал, будало, той не е банскали, бе. Я не познавам и всички преуданци. Патоше, зорле се супрал да не го напцуе и му рукнал. Той е открил Америка, бе, Америка. Пак кръце, ласнал сурато и му стивасал. В много мега и ле не е можал да открие Банско. Матка. Банскович, ти нова година. Нека да е мирна, нека да е жива, здрава. И Ерлия, па дали че дано да влеземе в Европейския съюз. Па дали че ако не влеземе, не мой да е гайле. Се цима бабуджере, се цима и сурвакаре. Ай, су здраве! Това беше Мишо от град Банско. Най-големият артист сред младите там. Ето ги Банско. О-хо! Вижте колко млади момичета има на това кръшно българско горо. Какви са цървени умени банска лики. Този кукер тук предвещава и изглежда, че скоро ще дойде и баба Марта. Докато групата на Банско се оттегля, чуйте малко информация за днешния фестивал. Той ще има следната класация. Първо, второ и трето място за цялостно представяне на групи. Първо, второ и трето място за най-оригинален кукерски костюм. За най-малък участник, за най-добре представен обичай, за участие на най-възрастен участник, най-добре маскирана мечка, най-добре маскиран мечкар, най-добра маска за бабугир, първо, второ и трето място. За масово участие и почетен знак за участие на всички групи.